Здравейте, приятели! Както сте разбрали в описанието, днес ще снимам мод на GTA 5, как да си го направите. Така, първо отваряте вашия браузър и пишете скрипт в. Това е модът за GTA 5. Така, аз ще го правя в описанието. Не се затруднявате с неговото търсене. Цъкате на изтегли. Така, отивате долу. Цъкате долу. Open. И сега тези неща тук трябва да ги прехвърлите в папката на играта. Аз мога само по този начин да ги прехвърля, защото копито нищо не ми се оправя. Да, окей. Само че аз няма да ги прехвърлям, само ви показвам как може да стане. Ако на вас ви става копито, може да се копи, защото това е много по-лесно. Или има един друг начин, който и сега ще ви покажа. Отваряте ето тук. Отивате цвета, където е вашата игра. Отваряте така. Маркирате ги тези. Цъквате върху тях и ето тук само трябва да пуснете бутона на мишката. Така е още по-лесно дори. Има повече голям вариант да ви се получи. Така, сега ще ви покажа как работи точно този мод. Дано да сте разбрали как се прави, защото аз обяснявам по принцип много лесно. Сигурно по този начин. Ето тук съм спрял на коли. Тук може да сменят скина, да се телепортирате, например Франклин Хаус се телепортирам в Франклин къща. Може да си връщате скина както ви бил, ето тук ви дава по 1 милион, когато цъкнете на него. Тук е за никога да не ви голи полицията, тук е да сте безсмъртен. Ето вижте как сега ви голи полицията, това е загонното. Значи този мод се активира с F4. Аз просто забравих да го кажа, съжалявам, трябваше още в началото. Тук е за Fast Run, Fast Jump. Ето ви са стъпки бързо бягане. Това също много на кефи, защото имате трябва почти кола. World за гравитацията, вече трябва да знаете. Тук да си поправяте колата, да не се пукат гумите, да е бързо малко. Което аз не го усещам. Тук е да се изпалвате кола, например Т-20 на мен ми е любимата кола. Кой на вас е любима, пишете в коментарите. Слив, някакъв хеликоптер, Бестра, изтребител Бестра. Така, тук за времето може да си го сменяте, а тук много е яко. Може да си правите като как е в... Например тук при мен как е в играта да е същото време. Това също много ме кефи. Тук лачър за как да е времето. Екстра съни, клея, рейн, оверфлоус. Дори има и сняг. Представете ми. Ето X-Max. Мен най-много ми харесва съни. Микс. Тук е за радиото да си го смените, но това може само когато е тук да изчезне картата. Това е много тъп според мен. И това ще бъде от мен. Чакайте още много клипове на тази игра, също ще има и на Need for Speed Shift 2, но няма да е само на игри от моите клипове, ще се и на други неща. И това ще е от мен. Довиждане за сега.